Чини ми се, че и ти четеш своето. И добре си го направил, защото ще очисти света от тебе. Не, писам на теб, виж, че шкарва. Ако ти го пиеш, нека ме хвърлят на купище. Голямо щастие ще ти направят. Ти не заслужаваш куршума ми. Ако ме помолиш, аз бих ти подарил живота, за да уволняваш света с вестника и да те плюе. Целуни ръката ми, такова нищожно животно като теб. Ще оставя живо, за да си попли пак по земята. Червеят не бият с куршум, а минават въз него, без да подозират съществуванието. Защо твоето много ли го подозират, а? Не бой се. Ако ми се падне пръв да стрелям, аз ти обещавам, че ще ти подаря живота. Аз пък ти обещавам да те оставя ти да стреляш пръв, за да се наслаждавам от гледката как пищова трепери в потната ти ръчичка. Тази ръка никога не е треперила. От 50 разкрача удрям градуня, кукля като твоя ръка. А тази ръка от 150 разкрача в пръска яйце, както бил пръснал мозъкът ти го има в главата ти. Ти си един бездарен скот! Ти си един бездарен адвокат! Ти позориш нашата литература! Ти позориш нашата адвокатура! Ти си една изкапвак! Ти си една корумпирана адвокатска присъдушка! Разбойник! Ти ми столицата! Ти е назад! Оми каза! Господа, истинските рицари отиват на порубата! Да! На порубата! Къде ще ходите? На порубата! Я да се опитам да арестувам мрача, че рискувам доста шампанско.